Госпожо председател, дами и господа народни представители, дами и господа журналисти и гости. Президентската ложа е празна, разбира се. Президентът сигурно е на лов. Той не се интересува какво става в парламента. Всяка сесия на Народното събрание се открива с някакъв вид театрален етюд. И сега бяхме свидетели на същия. Така наречената опозиция в лицето на Станишев и господин Местан дори не можаха да изразят някакви аргументи. Ние ставаме свидетели на сцени на абсурд. Уж лявата партия говори в защита на бизнеса, забележете. ДПС в защита на националния интерес. Боже опази! А този тук, дето се прави на лидер на дясна партия, след малко ще кажа няколко думи за него, защитава болничната, здравеопазващата система. Моля ви се, забележете какво става в България. И всичките вече играят в един отбор. Не случайно преди малко Лютви Местан покани сините да отидат при тях. Да, крайно време е наистина сините, които са всъщност един отбор с червените, да отидат при турско-сините. И да стане ясно в България кой е. Защото този въпрос отдавна си го задават всички българи. Те знаят отговора, но продължават да гледат с отегчение театрите, които се разиграват тук в тази зала. Тази зала обаче не е театрална зала. Тази зала е залата, в която народът ни изпраща да вършим работа в негово име. И когато през 2009 година казах в началото, откриването на сесията, че ние имаме исторически шанс този път и че на доверието, което народът е дал на ГЕРБ и което го е дал и на партия Атака, не е случайно, защото народа на България видя в тези партии единствените политически сили, които не са участвали в грабежа на България. Грабежа на България. Тази дума ще я повтарям от тук нататък до края на тази сесия и на следващите сесии на този мандат, защото това е ключа към въпросите, с които се опитват да ни занимават мазничко тук отделни лидери на отделни партии. Говорят за бюджета, говорят за здравната система, за приходите, за това, че нямало пари. Да, сега е криза, финансова криза и това го знаем всички. Световна финансова криза. Но в България, дами и господа, народни представители, журналисти и гости, няма пари за пенсии и здравеопазване, защото тези пари бяха ограбени от синьо-червената мафия, която стои отдясно и отляво на този парламент. Когато днес се казва няма пари за болници, когато днес се казва, че няма пари за пенсии, трябва да знаем и когато си лягаме, и когато ставаме, че тези пари бяха откраднати от правителството на Иван Йорданов Костов, който днес се прави на ментор, който днес идва да обяснява как трябвало да върви икономиката, която той съсипа. 4000 предприятия ограбени по времето на управлението на Костов. До кога ще премълчаваме това нещо, колеги от ГЕРБ? До кога ще се правим, че това са коректни партньори? Не. Това са политически паразити, които са се впили сега във вашето тяло и искат да участват в управлението. Ако това бъде допуснато, такива, които ограбиха България, отново да влезат в управлението, аз ви казвам тук от тази висока трибуна, ще започна партизанска борба. Защото това са амбициите на тези престъпници, които ограбваха България 4 години. Големият грабеж на България започна през 1997 година с така наречената приватизация. При Иван Костов. Той е главният виновник сега. Българските пенсионери, които ме слушат, да нямат пенсии. Той е главният виновник сега да нямаме средна класа. Той е главният виновник сега да нямаме болници, каквито трябва да имаме като европейска държава. Той е главният виновник сега да нямаме образование, каквото трябва да имаме като европейска държава. Всички тези неща трябва да си ги казваме, дами и господа. Не да си играем на партньори, които си дават съвети и съветчета, а всъщност държат нож зад гърба и чакат момента, в който в сърцето. Това са политически престъпници, които не трябва повече да бъдат допускани до управлението на България. И ние, Атака, сме гарант за това. Нека се чуе ясно. Да. Така и така ще бъде и през тази сесия, и през следващите сесии. Няма да допуснем връщането на червено-турската мафия, няма да допуснем връщането на сините, които са също тяхна рожба.
Защото вие виждате вече как те си подават топката. Вие виждате как лидера на сините и лидера и другия лидер, дето иска да бъде лидер, ама още му трябва много хляб да яде, говорят с езика на БСП. Те говорят с езика на червените. Те може би си разменят своите изказвания. Може би имат един пиар център вече. Защото тяхната цел е това управление да се провали. Тяхната цел е да не станат тези неща, които тръгнаха да стават. Ограничаването на престъпността, което става пред очите ни. Това, че започва в България най-после да се строи. Това, че най-после доживяхме да се построи една магистрала, която 20 години тези некадърници не успяха да построят. Те сега имат големи усти. Те като излезат тук са много са добре с мазните изрази. Но те 20 години не успяха една магистрала да построят. Сега това става. Те не успяха елементарни неща да направят за България. Сега това става. И затова подкрепяме това управление. Ние не сме в управлението. И не искаме постове министерски. Защото когато създадох Атака през 2005 година, аз казах, това е патриотична партия, която ще работи за интересите на България. И ще иска възмездие за тези, които ограбваха страната. Това не съм го забравил и няма да го забравя. Има неща, които не се забравят. Има неща, за които няма давност. И тези неща са ограбването на страната. Няма по-голямо престъпление, няма по-голям грех за един политик да мами своя народ и да го граби. А точно това правиха тези управници. През времето на Иван Костов, Симеон Сакскобургготски и Ахмед Доган. И след това тройната коалиция Доган, Симеон, Станишев. Те ограбваха своя народ. И затова за тях трябва да има възмездие. Затова трябва да не забравяме за какво ни изпрати народа тук. И специално партия ГЕРБ, която е натовари с най-голямото доверие и с най-голямата отговорност да раздаде възмездие. Това е в вашите ръце, дами и господа и колеги от ГЕРБ. Ние ще подкрепяме изцяло и с две ръце тази дейност. Възмездие и отговорност трябва да се търси от всички, които ограбваха. Всички тези кабинети бяха пълни с грабители. Начало с лидерите си, начало с премиерите си. Те разграбваха България и затова сега ние нямаме пари. Това е истината, а не финансовата криза. Това трябва да се казва непрекъснато. Затова трябва да се търси отговорност. И затова Атака започва поредица от инициативи, които ние наричаме операция Възмездие. Не наглите, защото няма по-нагли от тези, които крадоха България. Не другите, които правят отвличания, крадат, джебчистват и прочее, защото тяхното място е в затвора. Но ние не видяхме до сега в затвора един такъв като Иван Костов, който отдавна трябваше да бъде там. Един такъв като Доган, Станишев, Симеон, Милен Велчев и други супер нагли грабители на България, които продължават да дадат интервюта как да върви икономиката. Вместо да пишат показания, вместо да отговарят за това, че оставиха България като след ядрена война. Защото нашата страна сега е като след ядрена война. И сега това, което се прави с огромните усилия на един премиер и тези, които му помагат, аз не казвам, че всичко е прекрасно. Аз не казвам даже, че в ГЕРБ всичко е окей, чудесно. Сигурно има групи, хора и кръгове. Това е трудността на управлението. Но аз съм убеден, че решителността и волята на този премиер ще победи всички задкулисни удари, защото ние ще го подкрепяме и в това усилие да търсим възмездие. Това няма да го забравим. Това няма да го заличим от дневния ред. Този дневен ред, който върви тук в Народното събрание, трябва да включва всеки ден една точка – търсене на възмездие. Необходими са промени в съдебната система. Необходимо е да се сложи мораториум върху давността на приватизационните сделки и всички те да се разгледат отново. Необходимо е да могат приватизационни сделки да се развалят, защото, дами и господа народни представители, да забравим илюзията, че ние можем да събираме пенсионни фондове от данъци и такси. От плоския, даже вдлъбнатия данък, който го направи уж лявото правителство. Даже без необлагаем минимум. От постъпления, които намаляват, защото първо има световна криза, второ, защото се бойкотират нещата отдолу по всички нива на администрацията, тъй като чистката, която трябваше да бъде направена, все още не е направена до край. И ние за това ще говорим и през тази сесия, ние от Атака, непрекъснато. За всички тези пластове, ешелони на властта, на ДПС, БСП и силата на сините, които са оставени, които в момента бойкотират работата на правителството. Това някакво си правим илюзии.
Но аз задавам въпроса, откъде ще дойдат парите за пенсии след година, 2, 3, 5? Откъде? От намаляващите постъпления от данъци и такси? Не. Отговорът е един. Държавата трябва да се върне в отделни сектори на икономиката. И много моля да не подскачат разни до вчерашни комунисти, днешни евроатлантици, които сега ще кажат, че това е комунизъм. Не, това е тенденция, която върви в цяла Европа и в цял свят. Цивилизованият свят преразглежда своята икономическа философия. Крайно време е България да го направи. Спокойно, разумно и държавнически. Атака ще работи за това. Всички останали, който искат да правят, ние ще работим за това. И ви гарантираме, че нищо няма да ни спре по пътя ни. Да живее България!